И така, през следващите часове ще станем свидетели на протест на таксиметрови шофьори на много места в страната. Очаква се да е мащабен протеста. Недоволстват от бранша заради завишените суми за гражданска отговорност от страна на застрахователните дружества. Имаше примери, давани от самите протестиращи, че от 250-300 лева до 900 вече възлиза цената на гражданската отговорност. Беше даден драстичен пример с 4200 лева, което чак не мога да повярвам. От 3 до 16 пъти поскъпване. А в много населени места, чухме за 75 населени места, ще има протести. Ще бъдем на две точки сега. Бургас и Пловдив. Първо към Цеца Алексова. Добро утро. Добро утро, колеги. Да, в Бургас протестът, поне по предварителна информация, ще се включат над 400 жълти автомобила. Сега Снежана Никова, която е председател на браншовата структура в Бургас, ще ни каже с колко процент е увеличена застраховката гражданска отговорност и кога разбрахте за тази драстична промяна. Застраховката гражданска отговорност е увеличена от началото на октомври от 300 до 1300% в някои застрахователи. Разбрахме толкова рано, но не предприехме мерки по-рано заради изборите, за да не наяхнат политически. Да кажа, че са политически протестите. И затова след изборите предприехме тия действия в цялата страна. И вашата колко беше за настоящата година и според офертите, които получавате, колко трябва да платите? Ами моята беше ето на това кади, което е зад вас, 260 лева. И сега най-евтината е 890, което е 300 и няколко процента отгоре. Водили ли сте разговори с застрахователни компании? С кого водихте разговори, за да се чуят? До сега сме изпратили писма към прокуратурата, към Комисията за защита на конкуренцията, към правителствените органи, към Министерството, към прокуратурата. Отговор от застрахователите официален нямаме. Дочуваме, че сме рискови. Колко да сме рискови, като по статистика на КАТ 0,3% на фона на всички 5,5 в страната е с участие на виновно такси. Георги Донев, вие сте член на структурата също. Имате тук на телефона извадени варианти за оферта за ваша гражданска отговорност. Кажете ни как варират и може и да ни покажете дори. Нека да не споменаваме обаче. Добро утро на всички зрители на Нова телевизия. Искам да кажа, че застраховката от 280-300 лева, каквато беше до сега, за някои застрахователни компании, като Булинс е на 4000 лева, Евроинс 927, да. Няма да споменаваме, да. Значи основните застрахователни компании, които ни поддържаха, като сме застраховали при тях, са увеличили около 200-300-400% застрахователните си премии за момента. Имате ли възможност да плащате такава застраховка гражданска отговорност? Трудно ще бъде и повече отиваме към фалит на нашия бранш. Но проблема е друг. Проблем, че е объркана философията на тая застраховка, защото не е автомобила причиняващите, а водач. И гражданската отговорност трябва да се прави на водача, в зависимост от това той какви щети е причинил на другите коли, на него да му се увеличи необходимата застрахователна премия. Той, който не причинява щети, на него да се намали. Това е системата бонус-малус, която не е въведена. В 10 часа тук от този паркинг ще тръгнат автомобилите. След това в 10:30 се събират на паркинга на голяма търговска верига в предверието на Бургас. Само да попитам, ще блокирате ли пътни артерии? Знам, че ще посетите така застрахователни компании, за да покажете, да заявите съществуването си. Понеже уважаваме много съгражданите си, няма да блокираме чак толкова много движението. Пред самите застрахователни компании не повече от 5 минути ще седим. За това и гледаме да е по-голям маршрута, да сме в движение, а не в тапи. Благодаря ви, госпожо Никова. Както разбрахте, в 10:30 започва голямото шествие в Бургас. Сега в момента тръгват автомобилите от комплекс Меден Рудник, които се придвижват към посока ветрена автомагистрала Тракия, където ще е сборния пункт. Така че призив към всички останали водачи на пътя, нека да бъде малко по-търпеливи днес. Шествието ще бъде обезпечено от екипи на пътна полиция.
както разбрахте, до блокади няма да се стига, поне такова е обещанието към момента. Виж, пример, от 280-300 лева за господина сега са нужни 4000 лева, за да продължи да бъде таксиста с гражданска отговорност. Има ли такива драстични примери при Благой Бекриев? Добро утро, Благо. Добро утро от Пловдив. Намирам се на сборния пункт, откъдето ще потегли протестното шествие малко по-късно днес. Очаква се в Пловдив над 1000 жълти таксита да излязат и да се включат в този протест. 4 часа градът ще остане без таксита. Готви се и блокада на автомагистрала Тракия. Диан Станев е тук до нас, който е председател на Асоциацията на таксиметровите водачи. Здравейте! Казахте, това ни убива. Колко плащахте до началото на октомври и колко ви искат сега за гражданската отговорност? Добро утро на зрителите на вашата телевизия. Значи, допреди един месец плащахме от 300 до 330 лева, а в днескашната дата, като на борсата сме, от 960 до 4800. Това наистина не убива. Няма как да се случи това нещо. Ние сме готови вече и на кардинални мерки, докато някой ни начуи. Какви кардинални мерки? Затваряне на магистрали, затваряне на градове и така нататък, но... Днес сте готови да блокирате автомагистрала Тракия? Да, да, днес сме готови и мислим да седим там, докато някой не начуи, докато някой не реши точно как ще се оправят нещата. Какво значи това? Колко часа може да останете на магистралата? Може и една седмица. Седмица? Може и две. Колко плащате в момента и с колко процента е вдигната вашата гражданска отговорност? Днес чуваме примери от 3 до 16 пъти. Точно така, да. Моята е предплатена. Аз съм в заварено положение до февруари месец, но това не означава, че няма да бъда по същия начин рекетиран, както и колегите с новата гражданска. По този начин, ако тръгнат и другите фирми да вдигат мобилни оператори, и хляб, и ток, без регулатор, знаете какво ще се получи. А ние сме ограничени, имаме таван. Ние не можем да мърдаме. Имаме минимална и максимална тарифа. Възможно ли да издържите на тези цени на гражданската отговорност и това ще рефлектира ли по някакъв начин на клиентите? Разбира се, веднага ще се отрази. Това е като все едно ощетяват клиентите. Ще рефлектира в крайната цена на таксиметровите услуги. Няма откъде да ги вземем тези пари. Просто трябва да бъдат притарифирани. Нови тарифи трябва да има. Рискови водачи ли сте, така както твърдят застрахователите? Основният мотив за да вдигнат гражданската отговорност е, че 20 пъти по-висока честота на пътните инциденти с участието на таксиметрови водачи. Това са живи манипулации. Според официалните статистики в Европейския съюз, където се правят реални статистики, в ПТП-та участват между 4 и 6% таксиметрови шофьори, но 0,3% от всички ПТП-та са предизвикани от таксиметрови шофьори. 0,3%. Искам да подчертая, че застрахователите, тяхните икономически показатели са много добри в сравнение с същия период на миналата година. Печалбата им е увеличена с над 2%, докато разходите, които изплащат по щети предявени, са намалели с над 15%. И на финала, кажете ни, можете ли да издържите в тази икономическа ситуация или бранша е притиснат до фалит? Много от колегите ви се опасяват, че ще е възможно да спрат работа. Напълно е възможно това нещо. Единственият начин да останем в бранша е да се дигнат тарифите, което няма да направи услугата вече масова. И много хора ще трябва да си тръгнат. Когато една услуга не е масова, има по-отлив на работа и така нататък. И за колко време ще останете на автомагистрала Тракия? Чухме, готови сте дори две седмици да стоите на автобана. След вчерашното изявление на председателя на Асоциацията на българските застрахователи Николай Станчев, че ако те не вдигнат нашите застраховки, ще са принудени да вдигнат застраховките на всички останали. Ние ще остане на магистралата до когато трябва, защото това не касае само таксиметровите шофьори. Застрахователите явно са решили да събират едни пари от българския народ и в момента си измиват ръцете с нас, но ние няма да се предадем. От колко до колко часа ще блокирате движението на Тракия ли? Там ще спрете напълно потока от автомобили? Да, 12 часа излизаме от Карловско шосе, посока София. Там спираме. Нали, за осигурен обходен маршрут, за да не, защото гражданите нямат никаква вина за това, произволно застрахователите. 12 часа някъде
ще блокираме магистралата посока София и ще останем докато е необходимо. Добре, благодаря ви. Преди това ще има и протестно шествие, което ще бъде охранявано и от полицията, така че виждате каква е заявката на таксиметровите водачи от Пловдив да блокират автомагистрала Тракия. 12 часа блокада в посока София и са готови да останат там седмици, ако трябва. Две думи за една международна...